След 8-годишна съдебна битка, американската петролна компания Шеврон беше осъдена да плати 8 милиарда долара. Исканото обезщетение за замърсяване на околната среда в района на амазонската джунгла. Унищожена почва, мъртви животни и много случаи на болни от рак. Такива са последствията от неправилните сондажи на петролната компания през 70-те и 80-те години в еквадорската част на Амазонка. Тази история с горящата вода от чешмите е от един филм, който е доказан фалшификат. Въпреки катастрофалните екологични последствия и риска да бъдат унищожени най-плодородните земи на България, а именно житницата ни в Добруджа, министърът на икономиката Трайчо Трайков потвърди, че подписването на договор с американската компания Шеврон е въпрос на дни. Това, което се прави за мен в момента е национално предателство. А правителството продължава да поддържа абсурдната теза, че това ще бъде от полза за България. Данни да е даден някакъв официален и смислен отговор, но няма да ни омръзне. Чиста вода, здрава земя! Чиста вода, здрава земя! Протестиращите са против проучването и добива на природен газ, така наречената технология хидравличен фракинг. За да се изкара газът, който е в шистите на дебелите скали, сонди вкарват под налягане огромно количество вода с пясък и коктейл от отровни химикали в земните недра. Според еколозите тази технология не е доказана като безопасна за околната среда. Те твърдят, че има огромен риск химикалите да заразят подпочвените и питейните води в цяла североизточна България и в Добруджа. Смятам, че който е българин и който яде хляб и пие вода, без значение в кой град се намира и дали е от засегнатите райони или не, трябва да знае и да излезе навън. Всички сме граждани, не се афилираме с никакви политически партии, платформи и така нататък.
Арендатори от няколко села в региона казват, че сондажите стават без тяхно разрешение. Докато правят сеизмичните изследвания, 30-тонните машини предизвикват минни земетресения, които се усещат и в околните села. Не са започнали никакви проучвания. Оня ден казах, че ако някъде се извършват проучвания, те са напълно незаконни. Моля да ни се даде информация.